Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес си играем Hello Neighbor и продължаваме с това откачено съседче, което ми дразни нервите. Ох, мале, ще ме прегазят. Първо трябва да му спрат толкова, защото той не слагал камери. Айде! Изчезвай. Glitched maybe? Ай, предния път той бъгна, нали? Мале, има ли шанси сега да бъгне? Спрях ги. Не знам къде е. Оу, боже. Някъде наблизо е. Дали не е пъкнал отново там? Това нещо... Добре. Много шум вдигам. Видях къде съм изпуснал кроубара. Просто аз съм слепец, какво да направя. Сега обаче се връщам и ще го взема, така че нямате грижи, пичове. What the fuck? Къде беше стаята? Damn. Заключено. Къде се скачаше, бе? Той е пич затворил. Има бутони. Красота. Fail of the week. Чайца. Не ме видя! Ужас! Ужас! Добре. Това е добре. А това вече не е добре! Това вече не е добре. Два поредни провала. Има ли шанс да се кача там? Така, качих се тук. Да видим. Найс. Стой сам. Упси дейзи! Така! Тук преди спуснахме ключа. Той може да дойде тука? Може! Не, Димитри! Димитри! Нагъл си! Фелнах 1000 пъти едното тъпо качване. Добре да е! Ко ще прави сега натам? Оф, точно когато не трябва ходиш натам, ходиш натам. Аз... Искам само един тъп кроубар, за да си отворя това. Друг кроубар, дали няма да има някъде? Найс. Айде да е. Газ. Далеч си! Далеч си, няма да ме спипаш. Топ път ще го направя джумпа. Когато съм под напрежение, винаги го правя. Да. Значи трябва винаги да съм под напрежение. Еба си фейла. Чадърче! Чупи синко! Шибам чадъра да ти шибам. Ох, щупи го! Проклятие, най-накрая. Така. Вече няма как да ме хванеш ти. Така, да им сам. Къде беше тоя кроубар? Ми не е бил тука. Така. Беше някъде нагоре. Окей, ще се качим. Тоя или бъгна някъде, или няма идея какво направи. Хи-хи-хи-хи-хи. Така.
And we are done. Някъде тук беше са. Това да не потегли бе. Абе тук може да се крия, което значи, че това реално може да дойде. Май. Май, юни, юли, август, септември. Бутончи. Дай газ. Добре, нагоре беше. Така, ще го открием. Щом скачих тука, това е добре. Ох, телефона, мале. Някакви жички беше сложен. И ми казахте да го измъкна. О-ла-ла! Това пък какво трябва да бъде? А? Нещо скрито? Добре. Така, нищо. Ми... Тук не знам дали ходих на това, но... Няма значение. Продължавам. И... Кроубара аз не виждам. Holy fuck! Къде е кроубара? Damn! Беше в стая на жички. Shit, нига! Къде тази стая са жичките? О, ръчка! Оле, не, стой! Я да им какво има долу. Това съм сьоро! Не, затваряй. О, нагоре. Така, къде да се... О, фак, паднах. Защо не мога скатеря? Какво ми става, герой? Това чудо не мога скатери по събите. А, добре, катери се. Изкарах си акъла. Добре ден! Спомням си, че беше някъде тук. А, няма да е за... Ако... Не! Не! Димитри! Умрях! Вече нямам нерви. Усещате ли? Е това този асансьор, дето... Стаята, която ще остане заключена завинаги, понеже аз изгубих ключа, по-скоро той изчезна сам. Не! Дем. Абе там моля скача. What the fuck? Какъв беше този звук, бе? Damn, нига. Чай, ца. Качих се и паднах. Нищо не съм щупил. Не, причувате се. Причувате се! О, не, гори ме! Аз ви казах, че по напрежение бягам. И то перфектно. О, голяма паника съм. Голям провал. Как? Предния път няма да го взема. Ужас. Сега човек да се чуди къде да го търси. Той беше на някакво лесно място, ама аз като не мога сетя. Абе, я да видим тука. Къде ми тира чудърч? Не, паднам в съседния двор. Рип чудър. Рип дримс. Оле боже, сега къде да търсна, някъде имаше друг чадър. О май гаш. Провалихме си играта, пичове. Това е. Да. И сега тук трябва да го направя този джъмп. Добре, направих го. Ох, поне направих нещо. Имам магнит. Обратна стая. Тук предполагам имаше чадър. Да, в тази стая беше май чадъра другия. Окна за... Добре. Така. Сега.
Някаква дупка. Продължавам пак нагоре. Дали не трябваше да се прекача на друга линия? Абе, дали не трябваше да се прекача на тая линия? Uh-oh. Nope. Мале, правя някакви паркурски тука глупости, като ще взема да си изтропам. Ще ми хареса адски много. Къде беше онова с... затворено. Къде беше тая проклета стая? Олеле, боже, аз обиколих целия квартал. Кой хвърляш, бе? Няма! Там нагоре може ли да се стигне? Се си мисля, че беше някъде по-нависоко. Добре, а къде беше това? Ай... аз го затворих и умрях и сега не мога да се влезе вече. Вече край. Rip Dreams. Ама наистина. Така. Не, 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 кашоните падат. Не падайте кашони, мили мои, стойте. А! Не, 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 не. Така. Скъпо кашонче. Застани тук. Застани тук, защото ще те шивам. Там. О, бейбе, качих се за секунда. Надалеч. Къде скочих, бе? Добре, важното е, че се захващам на това. Проблемът, че не мога да мина по-нависоко. Алела! Не, само да не умра! Май ми трябва още мъничко. Не, знаех си, че ще падне. Фак. Алелуя! Добре. Така. Вуаля. Дойдох в някаква скрита стая. Уау. Уау. Не мога да си ги взема. Как да спра тая машина? Фак. Не. Трябва да намеря начин да я спра. Ключ към зелената стая. Дали по този начин ще спре? Ноуп. Ми... мен? А сега вече какво правя? Това ми ги взе! Спри! Дай ми нещата, плиз! Това ми взе нещата! Найс! Тая поза на ръката нещо не ми харесва. Плиз. Вземи нещо. Абе, той ми... той ми бъгна ръката. Фак. Не. Ужас. Останах вцепенен. Това да не е горгоната. А, оправи ми се. Я. Добре, излез. Open. Какво отворих? Open for more. А така. Чай, това нагоре е open. Штрак. Хей, ръчички, хей ги двете, ме слушкат най-добре. И сега, какво направихме? Провалихме се! Изгубихме си магнита. О, бейбе, yes! Yes, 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 yes. Спяхме машината, maybe.
Не, ръката ми пак багяса. Така. Я да видим сега. Майя, изключих. Това беше май машината. Мале дано. Мале дано. Още страка да шибам машината, да шибам. Ох, паднаха и кашони и всичко, и здравето ми. И бъбреците, край. Играта ме измами. Пусти ми магнита! Врата, затвори се! Не! Магнитчето ми! О! What? Преместих го май! Абе, няма ли как да го... Не, отърви се от тука! Не, няма магнит! Ела с мен! Колко по-силно да натисна! Не ще! Не си тръгва! Ела си! Кое предпочиташ? Ако обичаш, върни се! Моля те! Върни се при мен! Не! Ужас! Отиди си завинаги, вовеки веков! Къде идва този кабел, бе? Ох, дали не трябваше да спра тока? Аз дори да го спра, той пак си го пусне. А тази стак, какво има? Ама, я! Това трябва бъде видяно. Така е, аз мен. Само че без чадър, но не знам как ще стигна до там. О, то е отворено, бе. Ами... Алелуя, бе! Фак. Димитри! Не! Оф! Алахо. Мак. Нещата излязоха извън контрол. Нищо не стана така, както бях планирал. О, боже. Човек да се чуди какво да направи са. А, бъгнал се. Ей, мизерник! Стой там и не мърдай, защото ще шибам в бъбрика, ще шибам. Така, добре. Това, пичове, е моментът. Трябва да намеря втори чадър. Трябва ми втори чадър, без втори чадър няма как да скача нататък. Хей, чадърче, къде си? Да фак. Защо се си спомням, че тук някъде имаше чадър? Защо все си спомням, че тук някъде имаше четър? А то няма. Абе, тази стена е паднала? Кога, бе? Демит. И след това, ако му се разкраше, е много хубаво. Тая дупка... Добре. Само не ме хвърля, бе. Картоф мазен. Четърче! Хелоу! Вуаля, бейбе! Живи сме! О, ея! Така, сега. Само че... Легалце, айде. Добре, че то пич се бъгва от време на време. Но без магнита съм загубен. Как мога да го взема, като той сам се загуби са? Ох, тия машини няма да взе да спът скоро. Оле боже, съжалявам, хора. Ако някой стигна до тука... Съжалявам, че му се причинявам подобно нещо. А това е магнита май. Да. Ами... Чакайте, бе! Не, тия прозорци не са за това. Добре! Обърках се. Какво е това там? Една секунда.
Добре, бе, толкова време играя тази игра и не я научих тази къща. О, бе, бе, готов съм. Какво ме хвърляш, бе? Чайца. Ох, ох, ох. Не, шибат ме в здравето. Добре, не може да бъде спряно. Ох, това ще ме бъгне много брутално. Така, трябва да отворим тази врата. Трябва да разчистим. Надявам се да има кробарче, защото вече магнита ми е загубен. Да не се налага само да рестартирам играта. О, намерихме и фенерче. Уляля, добре. Интересно, така да видим са. Той гардероб какво има? Ми, едно голямо нищо. Съседът тука си играе. О, пушка! Ей, сега ти теглих ножа. Че са? А! Ужас. Стрелва такова. Ей, кой си ти? О, фак, бък, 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 бък. Сериозно ли тука няма нищо? Намерих пушка. Ще убием съседа си, yes! Най-накрая. Играта може да приключи. Мирно и спокойно. Със смърт. Та-да-дам-та-да-дам. Не, тука не искам. Не, точно да... Не, върни се, върни се. Батенко, за теб идвам навсякъде. Така. О, къде ми изстреля пак това чудо? Побърках се. Та баса къде е? Да, тука е съседа. Добре, дайте да го гръмнем. Ей, съседе! Ще тегля, но... Ай, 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 ай! Не! Бум, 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 бум! Не! Добре, сериозно, не моля да го гръмна? Няма ли му стане нещо, ако го гръмна? Ей, съседче! Къде си? Знам, че си тук! Защо не си взех кробара на време? Мога да чупа камерите с това. Красота. Ужас. Детска работа. Дънг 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 дънг. Yes, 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 бебе. Yes, бебе. Yes, бебе. Умри, бебе. Кога? Ще шибам в лицето, ще шибам. Шибам бъбрък. Yes, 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 yes. Поеми го. Дай, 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 пеня, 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 пеня. А така, напълнихме го. Пичове, не знам. Дайте някакви съвети как мога да изключат гробната машина долу в коментарите и къде другаде може да намеря кробар, защото аз това място днес не успях да го намеря. Да. Просто... Fail of the week. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. Да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сетите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и боли, че бяхте. Бабай!